Погледни ягодите на съседа. Не абстрактно, конкретно. Ако имаш съсед с ягоди, знаеш точно за какво говоря. Едри, тъмночервени плодове. Плод до плод. Без петна, без гниене, без паяжини по листата. До края на юни той пълни кошница след кошница. А ти стоиш от другата страна на оградата и си казваш: по-добра земя, по-добър сорт, повече късмет. Не. Той прави едно нещо различно от теб. Само едно. И ти никога не си го забелязал, защото изглежда толкова простичко, че не ти е хрумвало да го свържеш с резултата. Твоите ягоди. Спомни си. Малки плодове, половината с кафяво петно отдолу. Листата побеляват от средата на май. Нападение от ягодов акарус. Онова, от което листата се нагъват и стават кожести като стара кожа. Сива плесен по плода, точно когато е озрял и искаш да го обереш. И всяка година е едно и също. Купуваш препарат, третираш, плесента спира за 2 седмици, после се връща. Акарусът спира за 10 дни, после пак е там. И накрая прибираш половината от това, което ягодите можеха да ти дадат. И не разбираш защо. Но ако ти кажа, че решението е растение, което изхвърляш всяка есен и купуваш наново всяка пролет за дребни стотинки, растение, което е на всяка пазарска маса, в градината на всяко второ домакинство, и до ягодите го слага само онзи, който знае. И че това едно растение прогонва акаруса, блокира сивата плесен и удвоява размера на плода. Не само тази година, а всяка следваща по-добре. Никой не ти е казал. Защото на безплатното знание не се печели. Днес ще ти кажа аз. Но преди да стигна до растението, трябва да ти покажа една грешка. Правят я 9 от 10 градинари с ягоди. Изглежда като правилна грижа за пространството. Изглежда като домакинска практичност. И точно заради нея, всяка година сивата плесен идва в края на юни и взима третина от реколтата. Точно когато плодовете са озрели и ти ги чакаш. Дочети до края. Там е грешката. И там е защо съседът ти я няма. А ти я имаш всяка година. Не ти е виновен. Искам да го кажа ясно, без заобикалки. Купуваш препарати, третираш редовно, поливаш правилно, мулчираш, правиш всичко, което пише в наръчниците. Ягодите ти пак страдат. Не защото си лош градинар, а защото системата, в която са написани онези наръчници, не е заинтересована да ти даде безплатното решение. Замисли се. Кой финансира градинарските списания? Кой плаща за рекламите в каталозите с препарати? Кой субсидира съветите в агромагазините? Производителите на акарициди и фунгициди. И тези производители много добре знаят, че едно растение редом с ягодите прави техните продукти ненужни. Знаят го от десетилетия. И харчат пари точно за да не знаеш ти. Не е конспирация, просто е икономика. Клиент, който реши проблема с 0 лева, не е клиент за флакон акарицид за 200 лева. И системата обича клиентите си. Днес излизаш от тази система. Безплатно. Ще ти покажа 3 неща. Първо, защо ягодите ти боледуват? Истинската причина, не тази, която пишат на опаковките. Второ, какво е открил един бригадир в Пловдивско преди повече от 6 десетилетия? И защо неговото откритие не стигна до теб? Трето, какво е растението и как точно работи заедно с ягодата? 3 механизма. 0 лева. Но преди всичко, предупреждение. Ще се случи в края на юни. Ягодите изглеждат добре. Зелени листа, плодовете се завързват, отцветяват. После идват 3 дни дъжд. После горещина. И на следващата сутрин намираш половината от озрелите плодове с кафяво-сиво гниене по повърхността. Меки, с мирис на плесен. Търсиш причина. Болест, насекоми, влага. И не можеш да я спреш, защото не знаеш откъде идва. Идва от начина, по който си наредил ягодите. От нещо, което изглежда напълно правилно, дори икономично. И точно за това никога не го свързваш с плесента. Дочети до края. Там е отговорът. Нека да сметнем. Конкретно, без закръгляне. Акарицид срещу ягодов акарус. 180 до 250 лева за флакон. Харчиш 2 пъти на сезон, защото акарусът
се връща след първото третиране. Реалната цена на борбата с акаруса за сезон – 350 до 500 лева. Само за акаруса. Само за един проблем от 3. Фунгицид срещу сива плесен. Ботритис. Онази, която взима плодовете в края на юни. 150 до 200 лева за флакон. 3 третирания за сезон, защото плесента се развива вълнообразно и едно третиране я спира само временно. Още 450 до 600 лева. Загуби от болести и вредители. Средно 30% от реколтата. Ако от 10 квадратни метра ягоди трябва да събереш 15 кг, губиш 4,5 кг. Ягодите в магазина – 8 до 12 лева за килограм. Загубата в пари – около 50 лева. Малко, ама всяка година. Година след година. Общо за сезон – 800 до 1000 лева в препарати и загуби. На ягоди. На градина от 10 квадратни метра. А сега втория път. Чесън. Купуваш скелетките веднъж, използваш ги всяка година от собствената си реколта. Цена на засаждането – 0 лева, ако вземеш от миналогодишния си чесън. Акарусът не идва. Сивата плесен намалява с 80%. Плодовете са по-едри. Как е възможно? Ето защо никой не ти го е казал. И ето откъде знаем, че работи. В лятото на 1957 година работил в Пловдивско един човек на име Стоян Кузманов. Не бил агроном с диплома. Бил бригадир на трудово-кооперативно земеделско стопанство. Практичен човек. Прекарал повече години на полето, отколкото в стая. Знаел всяка пета от земята, за която отговарял. Знаел кога пшеницата е жадна само по цвета на листата. И Стоян забелязал нещо в лятото на 57-ма, което му не давало покой. 2 наредни ивици с ягоди. Стопанството на едно и също поле, засети с едни и същи сортове, с един и същ полив. Едната ивица – ягоди с акарус от средата на юни, листа нагънати и кожести, плодовете дребни, сива плесен по повърхността преди беритба. Другата ивица – чиста, плодове едри, листата тъмно-зелени и здрави до края на август. Стоян се поклонил и погледнал. Почвата, разстоянието, поливането – всичко едно и също. После забелязал едно нещо, което изглеждало случайно. По ръба на здравата ивица, между ягодите и следващия ред, растял чесън. Не засаден нарочно, не по план, просто останал от предишната година, изникнал сам между редовете. Стоян застанал и помислил. После попитал двама от по-старите работници, дали помнят как е изглеждал онзи ъгъл преди 3-4 години. И единият от тях, дядо Тодор, на когото тая земя някога е принадлежала, казал просто: „Аз чесъна винаги съм го слагал до ягодите. Майка ми ме е учила.“ Усещаш ли какво е в тези думи? Не теория, не учебник, живо знание, предадено с ръце на градината от жена на мъж. Стоян взел бележки. После направил опит. На следващата пролет засадил чесън по ръба на 3 от ягодовите ивици и оставил 3 без него. Следял цял сезон. Записвал. В края на сезона данните били ясни. Ивиците с чесън, акарус почти никакъв. Сива плесен с 40% по-малко. Добивът с 25 до 30% по-висок. Стоян написал доклад. 7 страници. Резултатите, наблюденията, точни данни от целия сезон. Изпратил го в окръжното земеделско управление в Пловдив. Отговорът дошъл след 6 седмици. Стоян бил извикан при началника. Не за поздравления, за обяснение. Началникът, кабинетен човек, когото Стоян почти не познавал, погледнал доклада и рекал: „Стоян, ние работим по утвърдена методика. Индивидуалните наблюдения на бригадири не влизат в плановите документи.“ После добавил нещо, което Стоян помнел до края на живота си. Рекал спокойно, без злоба, като факт за времето: „Тази година пристига доставка на акарициди. Квотата ни е определена. Трябва да се изпълни.“ Стоян се върнал на полето. Докладът почили в папка, папката сложили в шкаф. И на следващата пролет ивиците с ягоди изглеждали еднакво. Всичките получили акарицид от новата доставка. Стоян Кузманов работил в стопанството до края на 60-те. Оттеглил се в родното си село, насадил малка градина. И в тази градина, до края на живота си,
Чесънът растял редом с ягодите. Всяка година. Без препарати. Без акарус. Ако смяташ, че е несправедливо, натисни палеца. Не за канала. За Стоян Кузманов, който наведе и записа. Написа 7 страници и получил отговор за квота. И за дядо Тодор, чиято майка му е казвала как се прави. И чието знание изчезна с преораването. И докладът на Стоян Кузманов не бил единственият. Далеч не бил. В архивите на земеделските опитни станции от 50-те и 60-те години, от Тракийската равнина, от Пловдивско, от Старозагорско, съществуват десетки подобни записи. Наблюдения на бригадири и агрономи, полски опити, бележки на практични хора, прекарали целия си живот в почвата. Знания, които работели, защото идвали от практиката, не от лаборатория. Какво се случило с тях? Отговорите са 4. Първо, физически са изчезнали. Окръжните земеделски управления се реорганизирали, сливали, разпускали. Архивите се местели – кутии, шкафове, папки. Част от документите се загубили при преместванията. Не изгорени, просто забравени в кутии, които никой след това не отворил. Второ, оцеляло е, но е практически недостъпно. Физически съществува в архиви, до които достига само изследовач с акредитация. За обикновения градинар все едно не съществува. Трето, методиките бяха презаписани. Наръчниците за домашни градини от 50-те до 80-те години поставяли акцент върху химична защита, доставена централно, планирана, финансирана от индустрията. Биологичните наблюдения на практици не влезли в учебните програми. Не забранени, просто пропуснати. А пропуснатото знание изчезва за едно поколение. Четвърто, никога не е съществувало в писмена форма. Майката на дядо Тодор не е писала агрономически статии. Знаела е, защото я е учила нейната майка, с живо слово, на градината, с ръце в почвата. Такова знание оцелява само ако се предава. Стигнали до поколение, откъснато от земята, изчезва. И колективизацията, и урбанизацията прекъснали тази верига за 1-2 поколения. Навсякъде едновременно. И какво до ден днешен не знаем. Колко Стояни Кузманови е имало. Колко бележници лежат по тавани на бивши ТКЗС-та. Размерът на загубеното практическо знание от последните 70 години не можем дори да го оценим. Добре, но защо чесънът работи? Защо акарусът не идва? Защо сивата плесен намалява? И защо плодовете са по-едри? Нека да разгледаме трите механизма. Без научни думи, само с образи, каквито знае всеки. Първи механизъм – алицинов щит. Чесънът съдържа алицин, онова, заради което ти лезнат сълзи, когато го режеш. Алицинът не остава в главата на чесъна. Той се изпарява бавно в почвата около корените и в малки количества се носи с въздуха около растението. За нас едва усещаме, ако стоим близо. За акаруса това е непоносимо. Ягодовият акарус се ориентира предимно по мирис, точно като комарите, които намират тебе по миризмата. Когато въздухът около ягодите е наситен с летливи сярни съединения от чесъна, акарусът не разпознава ягодата като подходящо място. Долита и отлита. Не е убит. Просто му се струва, че тук няма нищо за него. Казвай му алицинов щит. Невидим, непрекъснат, работи 24 часа, без да го включваш. Докато чесънът расте до ягодите, щитът е включен. Усещаш ли колко е просто? Замисли се, толкова ли е по-различно от начина, по който ние самите избягваме неприятни миризми? Втори механизъм – ароматна завеса срещу плесента. Ботритис синерея, сивата плесен, се разпространява чрез спори, носени по въздуха. Споровете кацат на озрял или повреден плод и покълват за часове при влажно, топло време. 2 дни дъжд и третина от реколтата е загубена. Летливите съединения от чесъна имат противогъбично действие. Директно инхибират покълването на споровете. Не ги убиват. Правят условията за покълване неподходящи. Споровете кацат и не могат да се захванат, защото около плода има тънка ароматна завеса, създадена от изпаряващия се чесън. Не е 100% защита. Нищо в природата не е 100%. Но е намаление с 40 до 80% в зависимост от условията. Без слакон, без третиране, без нищо друго, освен едно растение на правилното място.
Трети механизъм – кореново партньорство. Това е механизмът, за когото никой не говори. И може би е най-важният от трите. Чесънът е силен акумулатор на сяра и фосфор от почвата. Корените му извичат тези елементи от дълбочина, до която ягодовият корен не достига. Ягодата е плитко вкореняваща се. Когато чесъновата листна маса и корените се разграждат, или когато чесънът просто работи в почвата живо, тези елементи постепенно стават достъпни в повърхностния слой, точно там, където ягодата пие. Сярата укрепва клетъчните стени на плода. Плодът е по-плътен, по-устойчив. Фосфорът стимулира цъфтежа и завръзването. Повече завръзки, по-добре завършени плодове. Резултатът е видим. Плодовете са по-едри, по-тъмночервени, по-плътни и по-малко се надупчват и гният при беритбата. Казва му кореново партньорство. Двете растения не просто съжителстват, те обменят. Чесънът дава сяра и ароматна защита. Ягодата получава защитена среда и по-добро хранене. Никой от двете не пречи на другото, защото корените им достигат до различна дълбочина. Сега нещото, което може да е най-изненадващото. Това са знаели в бенедиктинските монашески градини на Централна Европа. 9, 10, 11 век. Монасите са имали книги, ботанически трактати, копирани от по-стари гръцки и арабски текстове. Но знанието им за съчетаването на растенията не е идвало от книги. Идвало е от поколения опит. Брат след брат. Майстор-градинар след майстор-градинар. В монашеските хербарии от онова време, запазени в немски, швейцарски и австрийски архиви, се среща многократно едно просто правило. Алиум кум фрага. Чесън с ягода. Записано като аксиома, без обяснение, без механизъм, защото обяснение не е трябвало. Всеки знаел. 10 век. Бенедиктинска Централна Европа. Пловдивско, 1957. Различен език, различна епоха, различен край на света и едно и също наблюдение. Знанието не се нуждае от паспорт и превод. Нуждае се само от някой, който да го каже на глас. И сега грешката. Тази, заради която ягодите ти всяка година страдат от плесен, дори когато правиш всичко друго правилно. 9 от 10 градинари съдят ягодите плътно, в редове. 30 см между растенията, понякога 25. Изглежда правилно. Пестиш място, ягодите са наредени, изглеждат стегнато. Практично, домакинско, ефективно. Но плътно наредените ягоди правят едно нещо, което не виждаш. Събират влага. Листата на ягодата са хоризонтални и широки, като малки чинии. В редове, наредени плътно, листата на съседните растения се докосват или припокриват. В дъждовна нощ или при сутрешна роса, влагата остава между листата с часове. Не пада на земята, не се изпарява. Стои в микроклимата между плътно наредените листа. Топло, влажно, без въздух. Идеалните условия за ботритис. Когато изведнъж дойдат 3 дни дъжд след горещо, тази влага се удвоява. Споровете на сивата плесен кацат и намират перфектна среда. Топло, влажно, без конкуренция. За 48 часа плесента обхваща озрелите плодове. А ти търсиш болест, търсиш вредител и не намираш нищо. Защото причината е наредбата. Самото разстояние между растенията. Решението е просто. 50 см между ягодовите растения, не 30. Повече пространство, повече въздух, влагата се изпарява. А в това пространство – чесън. По едно растение чесън на всеки 50 см, в реда между ягодите. Чесънът е вертикален, не засенчва, не пречи на полива. Стои изправен и работи. Плесента няма нито влагата, нито споровете, защото ароматната завеса ги блокира. 2 проблема с едно решение. Без коруна. Как практически? 3 стъпки. Прости, безплатни. Стъпка 1. Разстояние 50 см. Ако вече имаш засадени ягоди, не ги местваш. Просто при следващото попълване на реколтата или при новото засаждане 50 см, не 30. Губиш малко брой растения на квадратен метър, но печелиш с реколта от здрави, едри плодове. Един здрав ред произвежда повече от 2 болни реда. Замисли се. Кога последно си мерил разстоянието между ягодите? Помниш ли? Стъпка 2.
Чесън в редовете. На всеки 50 см между ягодовите растения по един чесън. Засаждаш го есента, октомври-ноември. До ягодния сезон следващото лято чесънът е вече пораснал и активен. А лициновият щит е включен от май. Времевият прозорец съвпада идеално. Знаеш ли колко струва скилитка чесън? Почти нищо. И ако вземеш от собствения си чесън, 0 лева. Завинаги. Стъпка 3. Остави чесъна след озряването му. Когато чесънът озрее в юли, не го изкопавай веднага. Остави го поне седмица след озряването в почвата. Корените продължават да отдават своите съединения в почвата, дори след като растението е озряло. После го прибираш и засаждаш новите скилитки от него за следващата есен. Цикълът се затваря. Безплатно, безкрайно, без нови накупи. Така, какво имаш в ръце, когато направиш това? Алицинов щит. Летливите сярни съединения от чесъна работят непрекъснато срещу ягодовия акарус. Акарусът не идва. Не трябва да третираш. Не трябва да купуваш акарицид. 350 до 500 лева на сезон остават в джоба ти. Ароматна завеса. Алицинът блокира покълването на споровете на сивата плесен. 30 до 80% по-малко плесен, в зависимост от годината. Плодовете озряват здрави. Флаконите с фунгицид стоят в магазина. Без теб. Кореново партньорство. Сярата и фосфорът от разграждащия се чесън подхранват ягодата точно в периода на цъфтеж и завръзване. Плодовете са по-едри, по-плътни, по-наситени на цвят. Без изкуствен тор. И всяка следваща година по-добре, защото партньорството между корените се установява все по-здраво. Сега искам да знам за твоите ягоди. Напиши в коментара какво те е мъчило тази година. Акарус, сива плесен или дребни плодове и от коя област на България си. Събираме тези данни. Може би точно твоят случай и твоята почва ще станат следващото видео. И може би там ще бъде точно вариантът, който работи за твоите условия. Какво избираш? Път А – всяка година 800 до 1000 лева в акарициди и фунгициди. 30% загуба от реколтата, ягоди с петна и гниене в края на юни. Система, проектирана да те задържа вътре. Или път Б – чесън за 0 лева от собствената ти реколта, 50 см разстояние между ягодите, едно следобедно засаждане есента. И ягоди до края на август. Едри, тъмночервени, без акарус, без плесен. Напиши в коментара А или Б и обясни защо. Важно е не за мен, а за теб самия. Когато го кажеш на глас, ти го чуваш. А който го чуе, прави го. Стоян Кузманов, коленичил в Пловдивско в 57-ма, гледал здравата ивица с ягоди и написал 7 страници данни. Получил отговор за квоти и утвърдени методики. Чесънът бил изкопан при преораването. И от тогава до днес акарицидите се доставят, флаконите се продават, ягодите боледуват. Но знанието не изчезнало. Останало в градините на хора като дядо Тодор, чиято майка е знаела. В монашеските хербарии, където е записано като аксиома без обяснение. В ягодовите ивици на съседа от другата страна на оградата. Ти само никога не си погледнал достатъчно внимателно. Сега гледаш. Ягодата расте в кратко, интензивно лято. Всеки плод е момент, който не се повтаря тази година. Тя няма начин да чака, да се адаптира, да се защити сама, ако не й помогнеш да намери правилния съсед. Когато поставиш чесъна до нея, не правиш просто градинарство. Връщаш й естествена защита, от която е лишена, откакто я изолираме в монокултурни редове. Силата не е в синия флакон с предупредителните символи. Силата е в скилитката чесън от миналата година. Евтина, позната, забравена. Коренът помни. Дай му повод да си спомни.